Добър вечер. Днеска е 25 юни, един месец от посяването на тютюна. Ето какво представлява тютюна на един месец. Развива се много добре, с малки изключения. Това му премествахме мястото. Това е подсявано. А това е ориентала. Какъв е този ориентал с тия големи листа? Така и не мога да разбера. Преди 2 дена минах да полея и напълних варите с вода. Стори ми се, че е много горещо и сухо. Оказа се, че идвах на празно, ама пак ги полях. Същевременно ги наторих с тичатор, разтворена във вода, за да не ги изгорим. Ето го и прословутия ориентал. Ето е разликата на листата. Черешовидна форма, а другите, ето ги. Овална форма, големи листа, близо 30 см, може и 40 вече да са станали, не съм ги мерил. Пръскаме с Roundup и някакъв друг препарат за широколистни плевели, за да изкореним всичкия този треволяк. Пак ще се прекопава, ама първо ще го мъчим с химията. Така. Това е ориентала. Ето ги доматите, сяти на 7 май. Станаха колкото мине. Имаме и прословут домат. Ето го и домата. Голям домат. Дъщерята се радва, че ще яде домати от нашата градинка. Днеска пръснах малко, ето го и Маркоча още седи тук. Пръснах малко изкуствена тор, амониева селитра, калиев сулфат и троен суперфосфат. Ето и махорката цъфнала. Макар че и не е махорката, дето трябваше да е. Ще оставя семи от нея. Тук вече едната съм е завързал с турбичка. Това е юбилейния. Ето какви големи листа има. Малко му е сенчесто тук под смокината. Но пак се развива много добре. Нещо е яло, ама се не видяло чак. Толкова много е яло. Много са живи растенията и как са прибрали, че са 9 часа, даже и нещо мисля, че беше към 9:30. Още е много светло. Ето е разликата в махорките. Тая има по-големи листа. Все още е по-ниска. Започнала е да цвети, да образува цвят, а другата вари висока като тръстика. Толкова е висока. Станала е близо 70 см, може би и повече. Се върнем тук, Монте Калмето да видим. Ето го и него. Тия до дървото, които ги сяхме 24 май, всичките върват като подивели. Стопли са времето, поизпръхна, да няма толкова много влага. Тютюна принципно не обича много влага. И всички се развиват много добре. Ето един помощник. Дори да се види доматите.
Добре бе, ела тук. Това беше TNS Burley TN90. Много е голямо. Ето ми е пелята, 22 см. Представете си, нагоре още има една пеля. Приблизително. TNS Burley. Тук до дървото, където е до тази махорка, сега ти до 24 май. Кое са кри под листото на спектъра. Това е нещо огромно. Съпругата. Може да си представите колко е голямо листото. После ще измеря ръката, да видим колко е голяма ръката е. Нещо голямо е това нещо. Дано да оцелей, да не се разболей. Ще направи семе. На височина е приблизително вече метър, така като го гледам. Удивително и грамадно мощно стебло има. Не знам дали се вижда хубаво. Много е дебело стеблото. Все пак трябва да държите с големите листа. Да, малко има спектър. Ето го къде е тук. Сяван, подсяван, изяждан. И аз не се оставам, ето още едно зядено. Нещо е изяло. Значи това става преди 2-3 дена. Нещо го е изяло. Буквално е съхнало сега в жегата. Няма нищо. Това остана от спектъра. Тук има още колко коренчета? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 коренчета. И тук имаме още 1, 2, 3, 4, 5 и оно и голямото 6. Малко са. А род фронта не сдава фронта. Това е положението. Его. Хубав, голям немски тютюн. Върви много добре. Какво да ви кажа, за един месец, откакто е посят, с малки ядове. Ето още дето сега натурих. Тия не ги бях турил тук преди 2-3 дена, сега натурих отсам. Това е хаваната. Ето е хаваната. Какво голямо листо има. Просто е огромно. А още не се е развило растението. Не е тръгнало на височина. За в момента прави само и комарите ме едат, ама и аз не се предавам. Това под мен точно тук беше черния индийски. Той малко по-късно тръгнаха, но пък добре се развива. Ето го. И той качели не е с много малки листенца. Там качели има едно по-голямо, сега ще ви го покажа. Ето го. Какво представлява? Черния индийски сорт тютюн. Трябва да е ориентал. Доста са му големи листата за ориентал, но пък всякакви ориентали има и аз не знам. Това са другите домати. Сяти преди колко я? Няма 3 седмици, мисля, че. А това чудо тук трябва да гони боболечките. Колко ги гони един Господ ги знае, що ми морят тютюна. А все пак малко са загубите. Така разправят и руснаците, нашите колеги, които отглеждат тютюн. Ето го. Какво представлява тютюн на един месец. Да. Това е седмичния обзор. Видяхте, имаше едно умряло. Някъде ми съм мярнал още едно, че имаше умряло. Тук там е жълтият листа. Що жълтият не знам. Днеска пръснах изкуствената ормал, което тя се вижда. Забеляза се, мисля, че. Внимателно само да не пада върху листата, защото ще ги изгори. Тия нещо им става, що не върват добре. Дали са били болни. Някакво гниене кореново сигурно има, защото не върви добре. Това е също така. Жълтият му листенцата. И не знам защо. Ето къде е попаднало. Не знам дали се вижда. Да го махнем.
че ще изгори листата. Това е нашия тютюн. Довиждане и до следващата седмица.